назначение вече. Не дай да мислиш за мен, небето не е далече, чакай ме там някой ден. Група Молец изненада всички с новата си песен, заглавена Няма значение. Не е без значение за всички фенове е това, че двамата са при нас на гости и тръгват на ново турне. Този път то ще бъде по-различно под формата на спектакъл. Турнето започва в Пловдив и ще приключи с грандиозен финал в София. За вдъхновението и с какво успява да създадат еуфория в своите почитатели. Здравейте, казваме на Крис и Юли от група Молец. Здравейте, много ни е драго, че сте при нас. Дайте за новата песен, буквално на 24 часа е песента, да, няма значение. Какво ни представяте с нея? Ами, всъщност, представяме началото на един малко по-голям проект, който имаме. И това е, че в момента работим по... Тоест, той е почти готово, даже на практика е напълно готово. EP, т.е. кратък албум, състоящ се от три песни, в които, нали, създаваме и с клиповете, и някакси с звука, една малко по-различна вселена от тая, която до сега може би сме изграждали. Аз сега ще си позволя да ви кажа какво вие най-вероятно сте го видяли, но за нашите зрители веднага заваляха коментари в социалните мрежи навсякъде по повод новата ви песен, където се казва, че тази песен е на следващо ниво, истински шедьовър, този текст с точно този ритъм. Как си обяснявате, че всяка една песен буквално за часове става хит? Да. Ами, не знам, истината е, че обяснение за това нещо нямаме и ние се чудим, ако разберете някой как се случва това. Вие ни го кажете, ние търсим от вас формулата. Да. Ние я нямаме тази формула и никога не сме имали. По-скоро винаги гледаме нещата, които правим. Ние бихме ли си ги пуснали, ако не бяха наши? Но този въпрос задаваме и винаги, нали, това, което е движило Молец до голяма степен, е да направим нещата, които ние имаме нужда от до голяма степен. Да. Промениха ли се момчетата, които репетираха в хола на Крис, които подгряваха Руши и в крайна сметка в момента са готови за един голям, както казахме, грандиозен, самостоятелен концерт. Дори онзи първи голям концерт с Троежа, където общо взето не сте очаквали тази еуфория, както имате и песен еуфория. Ами, те не знам, според мен пораснаха въпросните момчета. Да. Тоест, озряхме в много неща и в правенето на музика, и в комуникацията с хора и близки. От друга страна, пък не вярвам, че някаква грандиозна промяна в отношението към света и към хората около нас сме претърпяли. С какво сте готови да експериментирате сега? На какво сте готови да направите в музиката? Нещо лудо, штуро, готови ли сте? Ми, ние така ли, че нямаме точно зададена рамка, никой не сме имали, така че естествено даже тази година нарочно още повече експериментираме, още повече пробваме неща, които иначе може би дори не бихме се опитали да видим как ще стоят в дадена песен, но то така се раждат впечатляващите и нещата, които нас самите да ни изненадат, което ние се опитваме да правим с всеки следващ трак. Да, за тази година сме подготвили наистина неща, които смятам, че никой не очаква да чуе от нас и ние самите, нали, ние е любопитно и ни е интересно, но обичаме да се провокираме наистина с нови музикални стилове, с нови подходи за творчество и така. Кога разбрахте, хората ни харесват? Имате 12 милиона. Аз още не съм сигурен дали е верно. 7 дни има 12 милиона в интернет. Вярно е, да. Това е все още абстрактно и невероятно и не можем изобщо да го разберем как се случва. Но да, истината е, че имаше един точен момент, едно лято, юни месец, в който... Лятото на 7 дни. Да, лятото на 7 дни, когато всъщност започнахме да осъзнаваме, че нещата придобиват вече истинска форма, истинска материя. Защото до тогава наистина си бяха съвсем на шега. До ден днешен продължават да са полу на шега, но вече има и някакви други изисквания. Абсолютната истина. Тръгвате на ново турне, започва от Пловдив, ще завърши с голям концерт в София. Да. Кажете ни малко повече за него. Да, ми много се вълнуваме. Значи, датите са Пловдив 15 август, точно така. 13 септември Варна, да. И нещо, за което наистина... Да, 21 ноември, Арена София. Ще или Арена Армец. Да, точно така. Още дуети и колаборации, освен тази с Роби, да очакваме ли?
Ми не много обичаме. Да, това е една тайничка. Да. Ние ако пуснем, ще го пуснем от днеска за утре. Както така. Обичаме да правим. Да, обичаме малко хората да ги стряскаме и да ги радваме. Ами очевидно ги радвате с много нова музика, която и предстои да издавате, така че с удоволствие ние ще представяме всичко, което вие правите. Пожелаваме ви успех на турнето, на всичко, с което се захванете. Много ви благодаря. Очакваме ви съвсем скоро. Група Молец, както казвам, винаги има защо да гледате България сутрин.